Здравейте, аз съм MJ и вие в момента гледате Ruby TV. Днес мой гост ще бъде един от моите изпълнители, а именно Калоян Григоров Кокча. Ще си говорим за музика, за живот, за това, което го обикаля, какво мисли той за всичко, което прави в момента. Ще разберем много интересни неща, които може би не сте ги чули до сега. Така че оставам ви, гледайте и слушайте внимателно. Лутам се и сенките и броя дните. Следят ми всяка стъпка, гледам да бъда тактичен. Живота ни е шоу, някой дърпа ни конците. Дърпам се една, за да не се чувствам фабричен. Хайде, мила, искам да разбереш, че съм различен. Можеш ли да видиш блоката ми в очите? Израсвам в махалите сред изгубени души, бе. През нощта не мога спя, защото убиват ми мечтите. Не знам дали искам да съм герой или злодей, бе. Светът е преебан, карата се чувстваш зле, бе. Правиш каквото обичаш и получаваш хейт, бе. Да мислиш за чуждо мнение, нямаш много време. Вече не знам кой съм и какъв искам да бъда. Често имам кошмари, не мога да дишам, да помръдна. Събуждам се студена, почти целия изтръпнал. Демоните в главата ми никога не мокат. Бъди на четири очи, ако не искаш да си на земята. Бях толкова наивен, нямах никаква представа. Сещам се като малки как играхме от кварта. Сега обръщам и си гръб, все едно така трябва. Каза, че времето лекува, но също и убива. Кажи ми как да съм спокоен, как да си почивам. Като всички хора, на които мога да разчитам. Всеки един момент мога да се замина. Благодаря ти, приятели, че сме на гости. Не мога повярвам, че един от моите изпълнители за първи път, така ще го интервюирам и ще му задавам въпрочета. Направо дежавю, сега сме го правили преди. Нали? Сега ще е моя чест да дойда. Това е чест да дойдеш, ама ти в принцип всеки път идваш, то било записи. Ама да, това е нова визия за интервютата, това вече е нещо различно. Може да говорим. Да, не е като в... да те разпитват като в стая за разпит. Нали? Добре. Кажи си на хората, които не те познават. Ами, освен Кокича, съм върлощикът Калоян Григоров. Не съм само изпълнител, а е човек, личност, персона. Занимавам се с футбол, тренировки. В момента съм 12-ти клас и ми предстои завършване и пред целата. Ева, предстои ти завършване на класа и влизаш в истинския живот, мъжкия живот, реалния живот. Фаляш розовите очила и започваш. Следва нова фаза в живота ми, брат. Обаче така за футбол. Ако спомням с теб, сме имали някои такива темички за футбол, които ти сподели, че най-вероятно май ще стоиш край на футболната си кариера. Защо така? Ами, брат, замислих се на скоро време и трябва да си подредя приоритетите, защото в момента не само имам кандидатстване, нали, приемане в университет, аз започнах и теория, там формулане, всичко, просто нямам цялото време на света, както и, нали, трябва да ходя на даска, така че в момента футбола прецених, че не ми дава толкова, колкото взима от мен. Взима едно ценно време от мен. А получаваш ли нужното уважение от твоите съотборници и треньора? Ами, честно ме ти кажа, нищо лошо няма към треньора, обаче понякога наистина с съотборниците нямам нужното уважение, защото имам чувството, че ми се качват на главата, което не има кив смисъл. Аз показвам уважение, обаче те към мен не винаги. На мен не ми харесва. Добре. След това футбола, като официално го оставиш настрани, ще продължаваш ли така аматьорска лига или като цяло зарязваш? Брат, аз като цяло футбола нямам намерение да го оставам, да го занимарявам въобще. Сега аз съм на 18 години и, нали, след като станеш на 19 вече трябва да си в мъжки отбор, което аз лично не се виждам всеки ден как ще го правя по цял ден. Това, като не си получил никакъв шанс, покана от мъжкия
отбора да участваш в по-голямата лига? Ами да, остави това, аз просто не се представям с себе си да го правя това цял живот по цял ден, плюс че тук знаеш каква е реализацията в България. Да, разбираемо, но трябва да смееш, че в принцип на всякъде дори да е по същия начин. Просто тук може да гледаш повече колкото е дълбок джоба, отколкото че има, дали имаш талант. И връзки, брат, и връзки. Да, тук ако имаш връзка като мен и като теб, мен като найковете, си уредим живота. No, ако носиш връзки от митлическите магазини, оставаш и така назад в живота. Да. Как се подвизаваш в музиката? Макар че аз знам как се подвизаваш, но искам да го чуя от тебе. Като име? Като псевдоним. Аз съм Кокича. Преди бях Кокича Луд, когато записвах със семката. И имам едно бакстори за това име. Кокича Луд имаш една история, де факто, да, за това. Разкажи ми. Значи, години при даже да си помисля да правя някаква музика. Бях още лапи, брат. Играх на площадките, излизах с приятели и като всеки нормален ден излизах с Сабира ми Кокича от Пловдив, моя Даш, поздравя много за него. И просто така играем си, брат, и ние бяхме някакви големи беладжи, всички ми викаха някакво бахти улица, някакви таке. И той само измисля прякора Кокича от. И аз му викам, брат, знаеш какво, ако един ден стана рапър или се занимава с музика, ще казвам така. И си така, обещая, брат, изпълних си го и така. Добре. А пък аз не съм добър с семената, те, че ти ми е единственият сигурно при живота ми, дед ми е хрумнал. Добре, окей, колко чалут. Аз спомням добре, защото все пак като те привесах в лейбъла да дойдеш да бъдеш част от мой лейбъл и ти казах, че Кокича Луд трябва да го оставиш назад, трябва да остане Кокича с теб. Имахме много спорове на това, но искаш да се придържаш това към този псевдоним. Защото... Да, защото като цяло е история, нали? Все пак си почнал с нещо и искаш да го... Да, но аз и тогава ти казах, че хората трябва да го приемат така, както ти искаш. Ти ми обясни, брат, това си е една фаза. И трябва да изградиш имидж, а Кокича Луд в музиката не е това, което трябва. Кокича Луд в живота може да ти остане, но Кокича като артистично име трябва да е в музиката. Да, да поддържа своя имидж, който следваш. Все още някъде вътре в мен съм си Кокича Луд, обаче само на момент. Съжаляваш ли, че си записал семката до сега? Виждаме като цяло семката, защото знам, че имате едно... Имат си минало, приятели сте от доста време. Ами брат, Емката, много работи мога да кажа за него, обаче никога не би говорил срещу някой, който поне някога е бил на моя страна. Така че Емката преди всичко ми беше един много добър приятел. Беше в много трудни моменти с мене. Спомням си колко ми е помагал. Но в същото време си спомням колко ме е прецаквал, брат. И просто в едно приятелство, в едно взаимоотношение трябва да се правят компромиси и всякакви такива. И аз започнах прекалено много един вид да хоря след него. Той се мислиш за някакъв главен герой във филма си. Аз просто не исках да бъда на второ място вече. И реших малко по малко да се отделя от него. Защото, както се сещаш, аз записах при него. Да, записаш в добърчето. Да, буквално, брат, някакво бачках за него, защото аз му снимах някои клипчета там с телефон. В смисъл, ние си излизаме, брат, и той казва, е, тук ще снимаме. И аз му казвам, нали, хубаво, ама мен ма кеф, аз не се опасвам. Е, тогава сте били деца, не се гледали, да, чак толкова си сериозно на нещо. Бяха ни безгрижни времена, човек, и просто правихме кефа като цяло. Обаче нещата малко излязоха извън релси, защото аз исках да правя хубава качествена музика, а той правеше всичко през пръсти. И мен това не ма кефеше и се опитвах да му помагам с каквото мога, обаче не са съотношенията и не бяха както трябва. И затова просто реших да продължа, ти ма покани тук, възползвах се от тази възможност, за което благодаря.
и съвсем като до ден днешен, нали, не мога да кажа, че сме същи взаимоотношения, обаче няма да се подменим на улицата, имаме си уважението, което е оставано, което е най-хубавото нещо. Първото парче Семката. Първото. Помниш го, първото парче. Мале. Мале, че е къде ма върна. Ами, снимахме го в Аспарухово. Значи, сещам се, той малко преди това се взе студиото. И... взе си Скарлет. Скарлет за 400 лева с звукова карта. Да, да, взе си пакета, да. Да. И той, нали, си башка на FL Studio. Като цяло много хубави битове прави, той ще му го признава. Той е някакъв много от на битове. Знаеш ли ще кажа нещо? Кетчупа и... кой беше... и... забравих още кой беше ми споменал. Тим, че ако бе се придържал към битове, за в момента ще да стане един от големите. Най-вероятно. Трябваше да остави музиката на страна, да остави там, дето правил ни Оми ТВ лайф клипчета, да се придържа към битвите, сега в момента може да стане от големите, братле. Като цяло, брат, той може да се прави каквото иска. Сега зависи какво прави, аз не мога да го гледам със същото уважение. В смисъл, как ме подскача там и се прави на някакъв мармун. Сега нямам нищо лошо смисъл, аз го гледам, брати, и аз се смея, че викам, да я знам. Като забавляваш хората, ставаш клон по едно време. Нека се върнем към клипа, към първото парче. Снимаме в Аспарухово, ще да допълниш там историята. Да, едния Вери него и на закараха, той снима човека, имаш някаква камера, някакво средно ниво, медиокър. Как скажеш песната? The Other. The Other. Да, ами брат... А какво е The Other? Като цяло, не знае, той беше негова идея, аз просто написах тъпия текст. И хорихме да записаме, ама човек, текстът ми беше буквално на 5 листа, някакви такива разделени, аз ги подреждах човек, после реших да го препиша целия, защото много се обърква. И като цяло отидохме и си го записахме и много се изкепихме, че нали, чуваме гласовете някакво такова за първи път, беше ми много готина. И мисля даже, че нямаше такава хубава обработка, може и да е нямала обработка, не се сещам. И просто отидохме после клипчето, нали, и хората, нали, кефя са, защото виждат някакви нови лица за първи път, събра над 5000 гледания. Мисля, че е пълен траш, ама ти си остава в историята, брат, няма го забравя, аз съм горца си. Нека се върнем сега към настоящото. Настоящото, да. От колко време се занимаваш професионално с музика? Се занимавам професионално с музика от 2019-та, мисля, че към началото на лятото, май месец, мисля, че. И от тогава мога да кажа, че доста неща са променили. Като цяло в мене, в това, което искам да кажа, в като цяло целият ми менталитет. Аз съм доста различен човек от преди 2 години. Сега скоро ще стана 2 години. Какво те вдъхнови да занимаваш с този стил? Вдъхнови ме това, че може би не бях много... нямаш кой да ме чуи, нямаш кой да ме разбере. И аз реших, брат, просто да започна да изразявам своето мнение и който има намерение да го чуи. И като цяло имам и една история също за това как съм почнал, ако искаш да те разкажа. Значи имах екскурзия 8-ми клас с класа във Франция, Германия, Италия, хорихме по няколко дни. Там имаше едно момиче от съседните класове, деца харесахме се на някакво. Е, брат, обаче бяхме някакви лапите и мен ма беше срам от нея, пък исках да съм около нея, някакви таке. И после тя беше от някакъв друг град. И като се прибираме, аз викам, сигурно живее някъде тук да се видим това. Тя, брат, нито един път не сме се видели лятото, нищо. И накрая отивам аз на даскало и като я видях направо, ма фана срам. Фана ма срам, брат, и избягах от нея и тя се разсърди. Разбираш? Пълни ти лапети. И после половина една година
преследвах това момиче, нали, беше ми гадно, но през някакъв период на осъзнаване и реших да я напиша не една, а две песни, обаче едната песен мога да кажа, че беше нещо като ремикс, защото намерих такава песен в нета и нещо като допусах я туни. Обаче, а, втората... А, сега се срещам за кой ми говориш, за коя песен ми говориш? Брат, не дей, моята не дей. И само втората песен вече беше нещо, нали... Аз се бях преживял, обаче бях направил това, за да си излия чувствата един вид. Да, да. И аз давах огромните си бит слушалки и само стоях до нея и я гледах как ме слуша, защото не се сетих за нищо друго. Аз буквално записах едно клипче как го пея и тръгнах на даска, защото няма време. И само я поканих на едната площадка да я слуша и брат стоя там в някаква безизвестност 4-5 минути, колкото е била песента и се чуя какво ще помисля. Какво ще отговори? Да. И накрая, ако отговоря, след всичкото и деца съм направил, ми си оставим приятели. Ама чай се, ние не си оставяхме приятели, а сме непознати в момента. Смисъл, всякакви връзки и чисти. Не, правим се, че не се познаваме, брат. Чуй, защото? Тя, защото аз отначало, нали, бях окей с това и казвах здрасти, но и тя. С косичката те има подина, ама няма проблем, брат. Няма проблем, защото тя един вид ме мотивира да започна с песните. Пък преди песента имах едно стихотворение, дето бях написал. Okay. Бях написал едно стихотворение, човек. Ще го чуем ли? А, как ще го чуем? Е, сега казваш, логично е да... Брат, той е забрал някъде, не знам къде съм го изгубил, обаче важно е темата. Имах контролно по математика и бях сигурен, че ще го направя за 5-6. Буквално, абсолютно всичко ми беше вярно, според мен. Според теб? Според мен. То винаги според това се вярно. Усилката не беше на такова дереже. И само... Връщам и го имам двойка, аз съм някакво какво ти, моите контролни, госпожа, бъркай ти ли се? И аз само някакво, нали, вместо да се разсърдя, аз почнах да си ремонт така в час. Защо на мен е тази съдба, да видя това контролно? И така почнах и една отрея вика, мъкни ме, и аз викам, и си написах едно стихотворение. И после майка ми го чете, аз си го давах да го прочете и тя не ми се скара за двойката, за да смя, че съм написал стихотворение. Смято, че... Е, поне си... сменил ти за двойката, да ни цъка... Добре, като кажеш мотивация, кои хора в музиката са те мотивирали и кои хора следваш като, като твои идоли, за да правиш това? Сега, брат, няма да те лъжа, няма какво да капвам. Пази си, нали? Казваш по такъв начин, сега ще съжалявам за отговора, виж? Значи, аз българска музика много не слушам, защото... Да, виждам колкото пъти споделяш парчето си, просто виждам колко не слушаш българска музика. И някакво... Я знам, брат, нема кив чак толкова, може би, защото... Малко имаш ограниченото езика и някакви таки, обаче от малък съм много запознат с американския рап и неговата култура и много го следвам. Много се уча от изпълнители от там, може да се лечива с цяло, но може да не кои, кои така ти набива да учиш повече? Като цяло се сменят с времето, обаче те са от които мога да ти изброя, нали, за винаги. Това е, брат, на първо място Eminem, в смисъл... Да, така всеки с Eminem започва, защото за пак да... Той е първият лиричен артист, точно който така, де факто... Аз обожавам лириката, обожавам бързен рап. Това ми е страстта в рапа, да рапирам бързо. Сега преди може да не ми се е получавало, но в момента си башкам, брат, нали, да си подобря говора, да си... произношението да си подобре и мисля, че е доста по-добре, така че от новите парчета ще си проличи почти повечето са някакви такива бързи, така че... Другите? Моля? Другите се терминем? Другите? Ами брат, XXXTentacion, много се учих от него, защото наистина момчето Rest in Peace, брат, той не само си прави музика за кефа, в смисъл, нали, първо за това е почнал, но после, след като вижда хората, които го следят,
той иска да остави някакво послание, което за мен е, нали, много, много говори за човека, брат, за морал. Да, но според тебе това остави някакво послание. Това послание може под различен начин да се диктува от различен човек. Да, ти мислиш, че са, това послание, което ти си разбрал, е точно това, което той иска да предаде. И е твое виждане и мнение. Ами, предполагам, че повече е това, което той иска да каже, смеска с това, каквото и аз виждам от него, но човека много време е било в депресия, сега не знам точно какво е станало през живота му, но той казва, че това не е начина. Не е начина да се откажеш, защото той предполагам е имал някакви самоубийствени мисли и нещо такова. Обаче е преоткрил себе си, преоткрил е нова част от себе си. Да, представя си човек, който е бил винаги в проблеми, винаги в бифове, винаги било се оправяше в кражби с наркотици, свърхдози, ти най-края човека преоткрива себе си. Да. Изчиства се, почва да помага на хората и след това мисля, че го убиват. Да, убиха го човек. Той има една конспирация, където Дрейк е намесен, където поръчва убийството му. А, ти сега може да е силно преувеличен, защото те така казаха и за Диди, че де факто той е поръчал убийството на Notorious B.I.G. Знаеш защо? Що? Защото, не знаеш кои стават легенди? Да. И как ставаш легенда де факто? За жалост. Да. Добре. С кой изпълнител тук правя те мечта за общ проект? Ние така малко секнахме въпрос там, дето се говорихме за артист, който ти следваш. Extension, Eminem, Polo G, знам, че слушаш много Polo G, брат. Polo G. Значи, като цяло слушам такива истински хора, дето говорят за себе си, усещаш ги как говорят, нали, от сърце. Предполагам, според мен, най-силният характер се ражда в най-големия батак, брат. Така че тези хора наистина са имали проблеми и са осъзнали, че има по-правилен начин да стигнеш до някакво адекватно решение, плюс че някои от тези хора стават бащи на ранна възраст. Да. Така че трябва много да прецениш. И когато тук Сой, квартала, в който се раждат и изразват и децата им, не е да кажеш като нашите квартали, в които може да излезеш и се разходиш нормално. Да. Там особено в щатите, не знам дали знаеш, там хората убиват дори за маратонки. Така е, да. Което не знае там... Особено в Чикаго, брат. Той е от Чикаго положи. Ами, Чикаго, там мисля, че са тези бандите Крипс и Блъдс, дето са повече. Тъй като цяло тези банди са май почти на всяката вече цяло с години. И да, като цяло слушавам още много такива изпълнители. Лил Дърк, Кинг Вон, той почина наскоро. Мал пак ти талната, брат. Да, бейбито. Аз слушам много, обаче ще кажа защо ми е мечта да направя точно с Eminem. Защото ако Eminem те признае, значи наистина си направил нещо, брат. Защото много малко хора признават, човек. Да, брате, но знаеш какво, вися, Eminem за мен е най-голямата признателност бъде от може би най-близкият човек. Защото Eminem е артист, разбирам го, той е направил много за музиката, допринесъл е много с творчеството си, той е само един от големите имена, големите. И наистина има там вярност, който ако Eminem те признае като артист, това е сяваш сърцето да те направи сър, точно да те сложи титлата сър. Добре. Значи най-голямата мечта е със Eminem да запиша общо парче, а какво е мнението сега? Нека се върнем към българска, към България. Бега рап. Какво е мнението за другите колеги изпълнители в бега рапа? Колеги? Мислиш ли, че правят? Ако кажеш колеги, си мисля за някой на моите ниво. Нали такива по... Е, да, можеш да и да го правя. Какво е мнението за колегите, които са горе, долу до твоето ниво? Ами брат, сега професионално да го кажа. Да. Честно да ти кажа, понякога се кефя повече. Не като, нали, изцяло музика и това нова, а просто защото новите изпълнители имат какво да допринесат. И те са, нали, New Wave.
те ще са следващи, които ще бъдат слушани. Не, да, но New Wave за мен е стил, който звучи сякаш да кажеш човек, който прави нещо различно в текст, прави нещо различно в флоу. Да. Артисти, които ние сте познаваме, нали, те са хора, дето повечето малко ли много отиват към стила на МБТ човек. И стиловете им са точно идентични. В момента ти слушаме малко ли много еднотипен стил на рап. Да. Така че какво ти е на те, твоето виждане за такива изпълнители? Брат, като цяло на МБТ Murda Boys и близнаците и не знам още кой има там, но тези, които се оправят на големите тежкари, брат. Не знам от какъв филм са дошли. Просто не сега ти гледаш от една страна рапа като една култура, брате. А те го превръщат в нещо съвсем друго, съвсем комерциално. Да, брате, но това се купува в момента. Ти трябва да го знаеш най-добре, това се купува. Мозъчни ти лапенца, брат, само това слушат, само ти ще кажа. Еми, това се купува, братле. Това се гледа и се слуша. И хората се кефят и затова има всеки ден се появяват всякакви рапъри, които ме имитират такива стилове. И даже аз говорих едно момче, ми писа наскоро и ми каза, нали, момчето е свясно. Писа ми, ако искаш можеш да направим нещо, пратиме 2-3 песни да му преслушам. И аз викам, нали, няма да го скипна някакво такова. И отворих му канала, преслушах го. Имаш, нали, много такъв подобен стил, даже малко викаш такова да се правиш и глаза. И аз им към, братле, виждам, че си отборче с едно друго момче, нали, всичко. Мисля, че имаш визията, мисля, че имаш гласа, имаш излучване такова. Обаче, прой се да намериш себе си, защото едва ли ще те слушат, ако продължиш да говориш за някакви бойща, наркотици, коли, жени. В смисъл, първо на първо, защото предполагам това няма как да се случи истинския живот. В смисъл, той не живее такъв живот. И второ, аз не бих записал с такъв човек или поне на такава тема, защото аз лично съм спортист, брат, и не одобрявам повече от тези неща. Сега, има работи, дето и аз съм правил, обаче не живея такъв живот, аз си живея моят живот. И не се водя от представите на мнозинството. С музика можеш ли да се схемаш? Слабо. Слабо обаче не е невъзможно. Зависи дали ти вържи, брат, дали станеш един от големите. Иначе в момента го виждам нещо като сайд хъсъл. Какво мислиш за рапа в България? Мисля, че честно казано доста развит, обаче от някакви хора, дето са го направили доста комерциален, мисля, че трябва да се вкара малко от старата представа и да се даде шанс на повече стилове рап и на повече изпълнители в този случай. То прици за всеки стил си има аудитория, покри, че много проблема е, че в момента живеме в такова време, в което хора, много хора и като нас, ние гледаме да движиме напред. Сега, ти ако кажеш от думите да подадем ръка на някой изпълнител, нали, това е едно, обаче сега можеш да върнеш някой стил назад, да направиш нещо различно, да експериментираш с олдско, с underground, с трап, с рап, но да се опиташ да върнеш нещо старо, няма как да стане, но можеш да го вземеш и да го направиш нещо ново. Да. Просто вече сме в... На всеки 2-3 години музика се променя, стиловете се променят. Стиловете си остават, но хората ги взимат и ги променят в нещо друго, също нещо ново. Също както виждаш, когато почнахме на Ледваната да башкаме, се слушаш повече видео, брат, с Терафа. Те тогава си бяха по-известни. Вирови Терафа се слушаха, но те правят като Криско, което прави бегетон. Да, вече правят такъв стил. Не регетон, бегетон. Каква е разликата? Разликата е, че е латиноамерикански стил, свързан с българския, реге, бегетон. Ага. Това е новия стил на музика. Обаче сега аз преди не се кефих толкова на Виго, обаче сега се кефя повече, брат, защото
човека наистина си е променил живота на 300 хиляди. А, той е променил наистина живота, братле. Той се отказа от много неща. Нали, ти с теб сме виждали човек, той си продаде всички маратонки, които са, че, са от животинска кожа. Mm-hmm. Той от сега нататък нещата, които прави, гледа да не са свързани с заместването на животни, братле. Екологията, тялото, здравето, всичко се промени буквално. Това малко вдъхнови, братле, той, защото е преоткрил някаква душевна, нали, сфера, в която да се развива. И аз започнах малко от него да гледам и да оценявам повече себе си като човек, като част от природата и някак така да гледам малко по-различно върху нещата. А виждаш ли смисъл да продължавам с музиката тогава? Виждам, да. Защото, брат, все още се развивам и хората не знаят какво ги чака направо. На кой си благодарен за това, което си? Да ти кажа честно, аз съм благодарен на всички хора, с които някога съм общувал или продължавам да общувам, защото независимо дали още поддържаме взаимоотношения или не, няма случайни неща и от всичко трябва да се учи човек. Така че като цяло съм благодарен на всеки срещнат. Един вид. Интересно е, че си много изпортили, които като ми задавам този въпрос, нали, казват за приятелите, за хората. Да, семейството, приятелите ми. Семейството не го споменава, знаеш, споменава някакси по-дълбоко за приятелите и за хората, ама семейството ти съпортват ли те, подкрепят ли те от това, което правиш? Ами, братка, цяло аз много не споделям на семейството ми. Не знам как да го обясня точно. От малък само оставили малко и много сам да се оправям в някои неща. И аз просто съм свикнал да се оправям сам. Смея си, че така го виждаш ти. Защото аз, когато дойдоха вашите да се познава с тях налично, родителите ти казаха, че де факто ти не си бил тяха деца, които не са имали нищо. Осигурявали са ти всичко, което си искал, в смисъл, което си, нали, пожелал. И де факто не си бил някакво такова странично дете. Да си сам, да нямаш нищо. Аз не съм казал, че нямам нищо. Защото каза, че де факто, като си бил малък, си нямал някакви възможности. Не говоря за възможности, говоря за разбиране, за подкрепа малко. Получаваш ли нуждата да разбирам от тях? Може би сега повече, ама преди беше по-зле. В смисъл, не получавах, но той ми е малко особена тема, защото аз от малка възраст съм имал проблеми с нашите и е имало случаи, когато не е имало нормално говорене с нея, само каране, което за мен не е нормално. И според мен, колкото и да можеш да ми дадеш, нали, материал, неща такива, аз предпочита да имам свободата да се изкаже и някой да ме разбере. Искам да разбера защо ти отказваш да ме запознаеш с родителите си. Каква беше причината за това? Като цяло ме беше срам, брат. Нямах, не намерих думите да им го кажа, че е занимавал с музика. Те разбраха в последствие. Просто... Да, явно са слушали някакви работи, дето са опускали в YouTube и така. А сега музика, която правиш, най-вероятно вашите я слушат. Ами не знам дали я слушам. Не знам дали я слушат, обаче нямат проблем като им кажа, че идвам до студиото или записвам нещо, или правя музика, или отивам у някого да правя музика. Може ли да се дължи на факта, че вече ме познават и да виждат в мен някакъв такъв добра фигура в живота ти? Да, мисля, че това е фактор. А сестра ти, на колко години ти е? На 6 стана. Имате ли такава близост, брат и сестра? Да. Ще я защитаваш ли до края на живота? Много ясно, брат. Това правя. Тя ми е малката ценност в живота, да я знам. Ценност? Еми, той си е моето човече, да я знам. Имаш ли друга ценност в живота, освен нея? И не знам, имам ли? Не знам. Еми, имам си ценности, брат. Най-вероятно, и тя ще гледа това нещо. Да, имам си ценности.
Еми, в момента имам... Аре, имам приятел, къде сега е... Да, е... Толко смеш тук да го кажеш? Е, не е, брат. Са заобиколки ти. Е, какви заобиколки е, брат, да знам. Интересно е, че ти казвам нещо, кой се смееш, знаеш? Е, просто съм срамежлив човек. Не, е срамежлив човек съм, какво очаквай да ти кажа? Получаваш ли нуждата подкрепа? Горе-долу. Защото... Да кажем, че... От най-близките ми хора, които разчитам, нали, да са винаги до мене, повечето време ги няма. В смисъл, подкрепа спрямо музика, повечето от приятелите ми даже не слушат рап. И брат на мен, колкото и странно да ти прозвучи, или не знам как ще го разбереш, обаче на мен ми става обидно, защото човека даже не разбира какво лафе, разбираш. Той... Аз го разбирам, че не слуша тази музика и ми казва, само защото си ми авер, я слушах веднъж. Ай, брат, аз съм на... Трудил съм се за това и нещо, смисъл... Да, не знам да ми го хай по трябва да го разбереш по този начин, че те фактите, хората, слушателите, те не виждат през колко часове минаваш да. В студиото, колко време ти е отдел да запишеш текста, да го измислиш, да е някакъв с замисъл, с послание, после бита, нали, той бита по принцип преди текста, после да дойдеш тук да го запишеш, тук трябва поне 2-3 часа докато го запишем, после 2-3 дена докато се мастерират и парче. Той е много часове процес работа. Много часове, брат. Просто хората, сега има определени хора, които разбират и виждат и знаят и оценяват. Най-вероятно са минали и те през някакъв подобен процес. Но приятелите са тези, които нали, никога няма да ти кажат, че не става. Да. Но в същия момент могат да ти кажат така изречението да ти го кажат, че в същото време да се изкефиш и в същото време да ти стане тъп. Както стана. Да, защото, как да ти го обясня, значи то не струва нищо да ме подкрепиш в някакъв момент. В смисъл, било то да ме споделиш песента на някой друг, да знам, брат. И като цяло преди беше по-зле, защото преди даже и нямах така аудитория, не познах толкова с хора. И сега е по-добре, защото искам малко така, промених се, приятелския кръг го разширих, опознах се с нови хора. И все още търся нови запознанства от смисъл и към музика, и към всичко. Намерих си... Към всичко, Адам и Ева, те са отворени са към всяко и запознанства с нови хора. Сега, спокойно, Саш. Спокойно. Продължаваме. И към нови запознанства? Нови запознанства, особено в музиката, човек. Даже пиша си често с някакви хора, дето, например, с битове занимават или правят музика и искам да бачкам с тях, ако ма кефят. Сега срещал съм и някои хора, дето явно не ма уважават толкова си или не оценяват труда ми или просто не ги кефи или не са слушали музиката, брати, някакво... Да я знам, малко са някакви надучи, брата, но... Кога ти кажа, има и такива хора. Ма като цяло продължавам напред, смисъл в момента това, което искам да кажа е, че се опитвам да правя с повече изпълнители музика, просто искам да почне да се разчува това, което правя, защото искам да занимавам по-сериозно. Освен с музика, футбол, това цяло живота за поставяне имаш ли? Имам една цяло също. Освен музиката е в футбол. Да. Каква е те? Да бъдеш щастлив. Да, това е нещо, което и преди си ми казал, обаче по друга дума беше искам спокойствие. Изпокой се. Искам независимост, брат. Независимост се получава с много нерви, с много труд, знам. С много път, но спокойствие между тях ще намериш много малко. Така е. Ако сме спокойствие, имаме си планини, може да ги изкажеш колкото искаш, без телефон. Шаолин. Без телефон, далеч от социалния живот. И така. Какво те дразни в хората обаче? Ме,
мразима някой като е Two-Face motherfucker. Мраза двуличия, брат, като цяло. И... Ама двуличия има много. Да, има. Опитвам се, нали, имаме една интуиция, дет ми подсказва кой какъв е. И главно се водя от нея, но като цяло у хората ма дразни това, че не са истински в своите намерения. Да, сега мога също да дам един пример. Не можеш който... да дадат 100% в това, което правят за теб. Да, но от всичко това казано и от всичко, което до сега получаваш, нуждата подкрепа от всичко, което правиш. Ми... спрямо лейбъл е получавам, обаче не мисля, че все още хората ма подкрепят до такава степен, че нали, да знам, че има някой зад гърба ми, който ма следи и който очаква да пусна нещо ново. Говорим за аудитория в момента, брат. Кое? Говорим за аудитория като цяло, за фенчетата. Защото той едно е, брат, идва някой и ти казва много яка песен, не, споделя един-два пъти и на следващия ден се прави, че не съществуваш един вид. Ти си негово мнение. Идеята, добре, ти мислиш ли, че това малко и много се дължи на лейбъла? Не знам защо да се дължи на лейбъла. Защото казах, че малко и много аудиторията... Нали, нямаш така натопана аудитория, нямаш хора, които не знам, още не те знаят. Да, yeah, всъщност благодаря на Лейбъл, че той е като цяло една от малкото подкрепи, дето винаги е зад ми. Сберем там, брата. Али ти проект? Mm-hmm. Първото ти видео, вече като част от Лейбъл. Какво е посланието, което искаш да предадеш на флот? Доколко се сещам, първото ми видео беше с кетчупа, нали? Supreme. Supreme, да. Ами, като цяло това е една от малкото песни, дето нямат особено значение и послание. Просто да я знам, редиш някакво. Като цяло текста е малко произволен, тъй че нямам кога кая, брат. Ако ме питаш за някоя друга песен. Черни дни. Черни дни. Мале. Човек. Като смети, че кетчупа участва пак там, но само като статист, да. Като актьор. Ами, shoutout кетчупа. Ма едно огромно съзнание, някакъв процес такъв в тази песен, човек. Защото черни дни, когато нищо не ти върви, никой не те разбира, ти тогава осъзнаваш, че си сам, самотен, сам срещу света. Всичко е срещу тебе, обаче трябва да намериш този воин в теб, който ти казва, че няма смисъл, брат, няма смисъл да се отказваш по средата на пътя, защото вече си претърпял това, което си претърпял. И наистина не виждам смисъл да се отказвам в нещо заради някого или заради някаква случка, защото всичко отмина, всичко ще премине. И като цяло, брат, наистина това беше много странно, но когато идвах да я записвам, аз първо имах 2-3 версии на тази песен и в последния момент си написах, нали, официалната. Да. Не знам как, също мисля, че ти би ми помогна, нали, там като записахме ние някъде късно вечерта след Даскал, дойдох тук да записваме и на Даскал валеше, брат, някакъв пороен дъжд. Като излязох после от студиото, имаше дъга навън. Съдба. Брат, той се сещам, не се. Някакво съдбоносно такова се едно е писано да се. Как се забъркат с Мазамото? Как се запознахте за да направите парчето си? Мазамото. Марк. Бенсмарк, т.е. две. Помога се направо перфе. Ами... Мазамото мисля, че през това време беше в лейбълме, ама то може оттам да е било. Да, ами видях, че той... Ама ви познавате ли се преди това? Не, преди това не сме се познали лично, кетчупа ми говори за него, защото те като цяло са една махала, аз съм по-надолу. Обаче съм го виждал, срещал съм го, просто не съм го познавал още. Ама се сещам, че съм го виждал. И някакво
видях, че нали, беше поставил една-две песни тук. Ма е скеф, нали, има някаква визия момчето, има глас, има... И му писах. И той беше, нали, достатъчно компетентен и ми каза, е добре да се видим, да излезем това, нали. И забъркахме този проект, брати, и мисля, че стана яко. Мисля, може че стана... да очакваме фичеринг с Мъзмал пак, тъй като проектът е бил успешен. Да, ами може да. Може да. Скоро, брат. Да, ти имаш песни, нали, сега за това много спорихме. Кажи ми, отговори сега и на мене и на хората. Добре. Песните, които записа през 2019 година, всички песни, някои от тях бяхме пуснали в интернет, но тези, които останаха и в началото на 2020 година, думите ти бяха, братле, тези песни, които направих тогава, бяха тогава, тогава имах един начин на мислене и сега искам тотално да променя целият си флоу и виждане в музиката. Да. И аз тогава спомних, защото за факто тези песни, Искахме или преди да ги пуснем, или да ги направим микстейп, ти оспорваше. Защото ти беше старото ти. Ти искаше вече много да имаш. Да. И сега искам да разбера дали като цяло, защо отказваше. Сега ще... И да те питам. Да. Според теб, добре ли беше да пуснем микстейп? Интересен въпрос. Добре. Първо за микстейпа искаш да ти отговоря ли? Както кажеш. Добре, за песните ще ги наречем архивните песни. Имаше няколко фактора. Първо, защото аз знаех, че нямам почти никаква аудитория и нищо от това няма да се чуи. Второ, знам, че това ми беше някакъв период на... може би на някаква тренировка, в смисъл... Тренировка или осъзнаване? Осъзнаване, просто търсих си стила, някакви такива. И после, не след много време, започнах да го намирам. Обаче тези песни бяха един вид експериментални. В смисъл, бачках с това, което имах. И като цяло, последния фактор е, че наистина тогава ма беше срам от това, което правя и от кой ще го чуе и дали ще ми се подиграва, защото знаех, че аз мога и по-добре, в смисъл не съм си постигнал крайната перспектива, която съм искал. И затова просто реших, че няма да е нужно да споделям тези песни на света, защото те един вид са си повече за мене. И за микстейпа сега да ти отговоря, който стои там на стената. Ами, според мене не беше най-доброто време, защото мисля, че ми беше прекалено рано. Мисля, че не бях готов, защото зад микстейпа, по принцип, нали, знаеш, че микстейпа и албуми е пътя. Трябва да има някакво съотношение, някаква история, която разказваш с песните си. И в моето нещо нямаше нищо от тези неща и те бяха просто някакви песни, нали, сложени, дето не са свързани една към друга. Плюс, че отново ти казвам, нямаш кой да ги слуша. Сега ние направихме, мисля, че... 30 копия направихме. 30 копия, ти ми даде 20 на мене и 10 се оставя за теб. И от тези 20 копия, мисля, че още вкъщи стоят 7. И сега броим също и баби, леле, дядовци, деца ги взимали, брат, от семейството ми. Ма аз не се срамувам, човек. Смисъл, това е процес на израстване. Да, но да имаш албум, братле, това значи, че имаш отпечатък, брат. Разбирам, имам отпечатък, но мисля, че не бях особено готов тогава, защото ти като ми го каза и аз бях някакъв кът, нали, аз не знаех как да мисля, ти казах, ми... Добре, нали? Окей, някой така. Колко е интересно. Окей, Саша, няма проблем. Еми... Аз го пускам и смалка, ми Саша, да така, имаш проблем, ама аз така, окей, добре, добре. Празен поглед. Защо празен поглед? Що не?
Що ли? При малко ми казваш в мексиапа, който познах, че няма нищо свързано, ще песен към песен. Да. Сега така имам празен поглед и ти ми казваш, що ли? Ами имах един бит. Има кефши, нали? И почнах да си фристайлвам. И припева като цяло е фристайл. И... Чуе? Еми да. Как се запознал с Джеката, който нали са за камерата? Джеката е наш изпълнител в Рубит, но преди да стане наш изпълнител, как се забърка с Джеката? Значи, господин Джеката, знам, че гледаш това шматка, нежен. Слушай сега, значи, добре. Значи, той ми писа да правим нещо. И той имаше само една песен пусната. Беше някаква супер шано. И аз му викам, нали, че той тогава се свърза и с тебе. Той де факто дойде при мен да запише първото си парче, който беше готов. И аз тогава много се скепих, защото братле, гласа му малко лети към Вирго и Бого пари, братле. Като пусках на много хора, много се скепих, братле. Да, и той най-вероятно оттам ми се чу и ти. И той ми писа и аз видях, че има само една песен и първата ми мисъл беше, нали, каквото е момче, не съм го чувал преди и просто му казах, брат, искам да чуя повече от тебе и след като пуснах готов от нашия канал. Пуснал от неговия канал. И това ма изкефи, брат, и му казах, мисля, че това беше, нали, нещо, което чаках да направиш и се надъха. Значи, какво казваш, хубаво е да пуснеш един, два, три проекта, за да чуя да къде се движиш към стил. Да. Той пусна един проект един и ти веднага се закачи. Ама един проект, който ме изкиф, защото като цяло той, да кажем, е един от малкото хора. Нежни хора. Много нежни хора, които подкрепям напълно в той, което прави, защото наистина темите му, за които пее и всичко, мисълта му е много близка до моята. И като цяло сме се много добре съвпадаме с фоловете и всичко. Тук е гащо сте попаваме, това е спешка. Не, още такова, Lil Baby, Gunna, нали знаеш? Те са пуснали някакво албумче заедно, може и ни да пуснем скоро, да я знам. Като казваш, ние може да пуснем, ясно е, че подготвите микстеп. Да, микстеп, ма не се знае кога ще се пусне. Сега има много фактори и така. Да, знаеш какво е другия проблем? Аз се чувствам като майките, бащата, братле, защото сега ти си в моя лебъл, Джекът е в моя лебъл, казвате ми миксеп, обаче тези неща ми отчавам най-какво. Ами, ти си е само идея, смисъл, както ти казах, трябва да се задейства един огромен процес. Защото искам този път да стане хубаво, сериозно и да се слуша. Още от малки, най-вероятно ще е там. Да, най-вероятно ще бъде част от албума, но... Като първа песен. Песен. Вашата песен още от малки. Mm-hmm. Какво искате да кажете с песента? Какво е посланието, което носи още от малки? Още от малки, като... че не зачитате големите, че не приемате надувки. Какво е точно още от малки? Абе, бих казал, че... Още от малки главното значение е, че от малък си си истински, брат, от малък си себе си и ще останеш такъв, защото, нали, трябва да си истински, трябва да имаш морални ценности и така. Хората закепиха ли се след като пуснал песента с момчето Доналд? Имаше ли някакви реакции на тази песен? Да, между другото имаше... Повече реакция, отколкото очаквах. Хората се изкефиха, писаха ми там, нали, как си направил с момчето. Аз им обяснявам, брат, това е open verse, нали, от албума му. Просто човека е дал шанс на всеки, който иска да се представи, да види как стои до един по-голям изпълнител. Мисля, че се представих. Мисля, че се представих добре на този трак. И като цяло наистина получих голяма подкрепа за него.
него, защото той също сподели. Той също сподели на стори, брат, аз даже го скриншотнах. Чиват ли се, аз много се изкефи го, човек, как няма? Ева, човек, виждам, че много хора започват, нали, така по-известни да дават някаква ръка на по-малко, което трябваше отдавна да стане. Разкажи ми за Раят. Кажи ми, знам, че това е кавър, но изпят с твой текст, не от текста на, от автора на песента. На Икс. Кажи ми, какво е Раят, откъде идва и защо реши да напиш песен върху този, от този спин? Това за мен е послание. Даже не знам дали трябва да се говори песен, по-скоро за мен си е послание, брат, защото дълго време наблюдавах какво става по света, какво става покрай мене и всичките тези неща, просто света е в една точка на преди апокалипсис, разбираш? Да. Просто хората не оценяват това, което имат. Хората трябва да са единни, именно това ни е различава от животните, че ние имаме комуникативните умения и симпатия, което животните го нямат. И затова сме на върха на хранителната верига. Обаче хората е, как да ти го кажа, са толкова умни, че са станали прости човек, защото просто те забравят, че наистина основните неща, от кои сме тръгнали, главните работи, като да си помагаме, като да се подкрепяме, да сме единни, това вече не важи в днешния живот, което мен наистина много ме дразни. Съм свикнал с това нещо, обаче не трябва да е така, не трябва. И затова ако са слушали хората, там споменавам черно и бяло, някакви такива, първо, че съм объркан и това черно и бяло символизира расизма, който си още продължава, който не знам. Аз съм клипа на песента Раята, в американската версия, видях, да, че има нещо по-. Може да ми обясниш какво казва той на детето, нали, бяло? Ами, за тези, които не са гледали клипа, песента свършва и Екс, нали, той изпълнител, който аз слушам, застава на една сцена с едно малко черно дете и едно малко бяло дете от различни раси и има едно бесило. И той говори на двете деца и накрая бялото съгласява един вид да бъде обесено. И аз това го разбирам като жертвоприношение, като опълчване срещу всичко това и да покажа, че и те могат да са такива, за каквито ги възприемат, като раса и като общество, което всъщност е една измама. Една измама, създадена от по-висшето общество, защото ги е страх. Един вид. Са просто така силни думи, бъдле, които малко ще разберат значението им. Раят, песента, която е твоята песен, има ли нещо общо с песента ти различен? Като цяло, защо различен? С песента ми е различен. Смисъл, дали като думи, като мисли, постане, дали тя свърза с различен? Дали може да е нещо като път към различен? Да, мисля, че има съотношение, защото на моменти говоря за същите неща. Как хората, с които са познал, ти обръщат гръб и вече света не е същия, както света си го... Света не е същия? Защо мисля, че света не е същия? Защото... Не знам, аз си го представям сега една картина, как всичко гори, брат, аз така го виждам от моите очи. Хората се променят, не света, като цяло... Хората са виновни, обществото, мнозинството, че вече няма така топлина, брат. Повечето хора са депресирани, човек. Повечето хора стоят вкъщи, защото
някои ги е срам да излязат, други ги е страх да излязат, трети нямат какво да правят и всичко стана толкова judgmental, всички са, ако не си като мене, аз няма да възприема, няма да те уважа и се държат като някакви садисти човек. Това де факто искаш да го, това го изразяваш чрез песници, искаш да покажеш на хората де факто, че е хубаво да промениш нещо си. Да, хубаво е да си различен, брат, хубаво е да си уникален, защото хората, абе стига с тези хора, е, човек, да си уникален, затова си създаден. Ти всъщност знаеш ли колко е малък процента всеки от нас да е жив точно по това време? Много малък процент, така че трябва да оценим този шанс, който имаме. Не да станем някаква част от някакво мнозинство поради страх, поради страх от неуважение, от неприемане и такива неща. Според мен те са напълно несъществени. И това нещо също важи за социалните медии. Да, те се опитат по някакъв начин да ни променят така мозъците. Точно така. Да ни накрая да сме по-страхливи един към друг, да се страхуваме един към друг, да, да се страхуваме за живота. Да сме да срещу един на друг. Да, да, да. Кой е кокча извън музиката? Кокча извън музиката? Това е един човек, който се стреми най-вече да подобри себе си и да отвърне на обичта с обич, на подкрепата с подкрепа, на лоялността с лоялност и на омразата с безинтерес. А, какво мислиш за мускалните формати? Били участвал в някой музикален формат, за да чуеш мнението на жури за това дали ти можеш да си рапър или не, и като цял били участвал в такова нещо. Това е твоето гледам. Първо, брат, аз се знам, че мога. Сега зависи от това какво искам да дам. Обаче аз не съм за такива места, брат. Хора с рап са доказали, но по принцип това не е място за рап. Това е нещо прекалено комерциално за мен. Рапа е една много по-различна култура, която няма толкова с уважение, брат. Сега нормалният човек, като кажеш рапър, нещо такова, си представя някакъв с обърната шапка и някакви дрехи и прави някакви такива знаци, човек. Да, да. Това е неуважително. Виждаш как много изпълнители, за да придобият някакъв вид слава и влияние, променят нещо в себе си, в гласа, в визията си. Ти би ли променил нещо в себе си, нещо скандално, да скандализираш аудиторията само за да получиш по-бързо влияние и аудитория? Не бих казал, сега зависи за какво говорим. Аутитюн, брат, тато знаеш... си на лицето, лави коси. Оф, човек, първо знаеш, че аутитюна няма кефи. На аутитюна, който се ползва само за определени вокали. Е. Но не така да го наслагваш в цялото. Определен вокали сега, ако ще ти помогне, брат, за някои изпяване нещо, няма лошо. Да. Ма да не се прекалява, да не звучиш някакво роботско, защото няма смисъл, това не си ти. А пък и аз като цяло съм повече, нали, върху лириката, някакви по-такива бързи раповете, че е от време на време правя по-мелодично, ама като цяло да, не съм фен на аутичина, пък визията не бих се променил за някой друг, защото предполагам, за теб променил ли съм си визията от времето, когато съм така? Когато съм бил така? Два пъти. Два пъти? Косата. Косата? Да.
Да, там следващия въпрос с косата. Последна дълга. Mm-hmm. Първо я направи на раста. Раста, да. Сега, какво ще е следващата визия на косата? Мисля да остава така. Дълга. Ами, мога да ти обясня първо за раста си и всичко. Аз знам като цяло за расти, всичко искам. Аз мисля за тебе, защото ти си го направил. Е, да. Аз мисля, че ми говори за историята на растите. А, историята на растите. Защо реши да направиш расти? А, първо... Твоите бяха расти плитки, най-вероятно, такова нещо. Не, расти си бяха. Аз ги направих. Как бях, беше в различен, нали? Mm-hmm. Да, да. Първо, защо реших да спусна дълга коса? Да, като цяло, защото още от... Мисля, че всичко започна някъде в песента ти черни дни. Оттам започна да пускаш дългата коса. О, тогава вече имах, нали, някакво дълга, ама в awkward stage, дето стърчеше насякъде и се чуих как да я нося и носих някакви шапки и качулки. Да. И се сещам, беше началото, мисля, че на 2019-та, т.е. някъде 2 години вече спускам коса. Тогава тъкмо се бях постригал, както нормално се постригвах първи, втори, номер, трети, с малко перчемче, тулно и още записах съемката тогава. И само влизаме в мола и аз бях с една шапка, защото щяха да ми измръзнат ушите. И махам шапката, някаква сплескана коса и не мога да я дигна. И аз викам, край, това беше, пускам си дълга коса, искам малко разнообразие, малко тулно. И да, от тогава си пускам дълга коса. Имал съм много идеи какво да правя с нея и от супер много време, нали, докато си я пускам, нали, нямах търпение да стане достатъчно дълга, да си да си направя някакви плитки или расти или туни. И накрая се реших, брат, то стана и карантина и аз някакво да правя и си ги заплетох. То става с една кукичка там. Много време, много скубане, много... И после направих ги, защото ма кефи като цяло. Кефи ма и пък и за културата, да я знам. И имах си ги като цяло добро време. В смисъл някакво се оплача, пробва го и минах през тази фаза. Сега не знам, може да си направя някой ден пак, ама за сега въобще не ми занимава, защото наистина е много дълъг и досаден процес. И като си ги разплетох и нещо все едно ми падна от главата, разбираш? Много ми олекна. Разкажи ми за не се предавай. Не се предавай. Защо? Нали аз с песен пуснах навърх твой рожден ден. Mm-hmm. Това е логично. Защо обаче не се предавай? Какво цяло, към какво е насочена тази песен? То не е ли това като послание във всичките ми песни, като замислиш? Той е послание на всичките, не се предавай. Това е, може би, първата ми песен, дето получи някакъв по-голям отзив от хората. А, знаеш какво? Какво? Връщам се едни думи назад, които най-вероятно се чуят по-рано в интервюто. Дето казах, че любимата песен на майките не беше различен, а беше не се предавай. А после пуснах различен, обаче там малко така не ги хареса и после пуснах пазът. Тя голяма претенция, бе. Не се предавай беше единствената песен, която не сте натрогна. Добре. Това наистина беше наистина уникална и смисъл, текстът беше хубав. Ами, доколко се сещам, ти ми даде един инструментал на някой твой познат, мисля, че. И ми каза нещо, да, той инструментал е нещо такова вдъхновяващо да направиш. Да, нещо мотивиращо. Да, нещо мотивиращо. И аз си казах, ами, добре, Саш. Добре. И реших да, опа, реших да направя нещо такова. И да, получи се яко. Даже съм си мислил да направя нещо като ремикс, смисъл вече какво съм преживял от тези неща и да, какво се е променил. Ще е интересно. Може... Не само го казвам за първи път да го знам и аз. Mm. Не по-късно. Какво ще кажеш на всички хора, които продължават да слушат и подкрепят? Какво ще бъде твоето послание? Ще им кажа едно голямо благодаря, защото това наистина ме мотивира да продължа напред, защото аз не го правя само за себе си,
Правя го и за хората. Правя го за това хората да осъзнаят какво им липсва, какво трябва да предприемат и за да направят следващия ход. Благодаря ти, брате, че ми беше на гости в това интервю. Благодаря, че лъжи. Пак за пое. Направо, че съм къде живил. Вие гледате Real BTV, аз съм MJ, това е Хокча. Последвай го в неговия канал, в моя канал и очаквайте много скоро това интервю. Лека. Лека. Пускам си и сенките и броя дните. Следят ми всяка стъпка, гледам да бъда тактичен. Живота ни е шоу, някой дърпа ни конците. Дърпам се една, за да не се чувствам фабричен. Хайде мила, искам да разбереш, съм различен. Можеш ли да видиш боката ми в очите? Израствам в махалите сред изгубени души. През нощта не мога спя, защото убиват ми мещите. Като по стереотип, всяка вече ми е еднаква. Не мога да намеря чувства, кръга ми се снява. Не говоря често за нещо лично, защото се подценява. Светът си е такъв и така ще си остава. Родителите и не знаят, че дъщеря им се продава. Повечето вземат без нищичко да дават. Нищо време уялността напълно се недооценява. Кой е изнадели не е с маска, оня кой те поздравява. Даже и на най-близките си не можеш да имаш вяра. Забеш ли ма веднъж, аз няма го забравя. Ще ти подам ръка или умък ще ти ударя. Няма средно положение, изключения не правя. Не ма е срам, отде съм тръгнал, страх ме е къв ще е края. Гледам си стъпката, нови цели си поставя. Место, че за пореден път пътя ми се развоява. За да се отвори една врата, а друга се затваря. Лутам се и сенките и броя дните. Следят ми всяка стъпка, гледам да бъда така.